Ето, свърши тази нощ и е време да отиваме до тази горяща къща. Приготвям си... Чайте да си нагласи микрофона. Приготвям... Ооо! Не! Ага! Не! Чай, мога ли да го... Праскам с лопатата. Така. Там има нещо, в далечината има някаква къща. Тук гори. Окей. А, това е доктор. Може ли да го взема това? Защо? Добре, това. Чайте да. Поне има много в бандажки, но тъпото е, че ако умра... Няма как да ги използвам. Има, ама трябва да съм на много ниско на хел, така че ще си ги държа в сака. И само някои от нещата ще ги... Ето и ще го взема е така. Ето така ще го взема в... Ето тук при мене си, защото мога ми потрябва. Сега си вадим нещата от сака и си ги махаме едно по едно. Трупа на зомбито няма повече. И сега си ги уелдваме. Маля 2 статуи. Ти уелднат ли си? Ехо! Успокоили се най-накрая. Не! Чай. И ще ме подлоди това. И мога ли директно да си го метна и в печката? Аз нямам гориво. Еми тръгваме. Да се надяваме, че в оная къща има нещо. Не! Защо тръгнах? Аз нямам гориво. Добре, поне доближих малко влака. Точно до къщата. Мерси. Така, си взема револвера, колко патрона имам. Мисля тия, които са бавните, да ги праскам с лопатата. Някой? Ехо. Оу. А, така стъпни се. Оу! Аха. Тя мисля директно през... Аха. Дано да не става нощ скоро. Тук мисля да убера всичко и да си тръгвам. Столч. Така. Сега директно към влака. Бързо към влака. Да се надяваме, че наблизко ще има гънсмит, защото не... това там е къща или някой от тя. Така. Мале, ще се нос поли, бе. Трябва да си издухам носа. Окей, сега. Столчето. Това ще беше всичко окей. О, шит. Влизай вътре. Каква е луната? О, не, червено е. Това не ми харесва. Аре да има нещо наблизко. Нещо. О, шит. Ще сме тук. О, стига, бе. Много време ще трябва да чакам, бе.
Да стане ден, така половината време ще замине. Ще се мърда. Ехо! Има ли някой там? Да, музиката. О! Кой си ти, бе? Вампир. Нямам честно. Това часа. Стой така и чувай. Седим на едно място. По-бързо! Нощта е терор. Кека. Кое не съм го елнал и кое съм го елнал? Стола не съм го елнал. Аре, дай да си изправен. Тебе... Да, мисля направо в печката да те сложа. Мисля, че това е всичко, така че... Аз викам директно да горим. Каквото можем и... Опа, чайте. Ще горя тия книги. Опа, чайте. Огън. Окей. Тия всичките книги мисля да ги горя. И варела ще ни е за спешни случаи. Тия зомбите нищо. Тия книги, така че мисля едно зомби да сложа. Чай. Аре бе. Аре бе. Окей. Ти какво си въже? Ето. Мога да го ползвам за гориво. Чайте. Много ме дразни, че... Ето като... Да, махна. Сега отиваме ми директно вътре и си го слагаме. Не! Абе, не! Така. Слагай го вътре и да тръгваме. Наистина ми трябват патрони, защото имам 18. Още някаква къща гори. Тия сините къщи съм чула, че нищо няма в тях, ама да видим. Опа, има нещо. Приготвяме лопатата. И не, тук май няма никой. О, супер. О! Хартия! Yes! И някаква чайник. Тия в сините къщи верно нищо нямало. Окей. Защо не чусь, че много скоро ще стане нощ. Чайте, мога ли това да го ануелна? Така. Сега. Ето така да те взема и ето. Ето така да те сложа. И трябва ми... Оп. Капитан Прескот.
Сори, ама ти за сега ще седиш ето е тук. Стоимаме така. Не! Ето така. Никой да не може да влиза. Ама аз не мога го уелдвам ли? Окей. Мисля, че всичко уелднах и... Мога ли да те сложа тебе в... Ето тук да погориш малко, а? Това стол. Ето какво ще кажеш, ще сложа да погориш малко. Пък ти... Харе! Стой тук, ще продам за $3. Мисля да изгоря този стол. Защото ме дразниш вече. Да, аз трябва да го ануелдна първо. И сега вече мога да го взема, нали? И мисля да взема, да кажем, и тебе. И да потегляме. Имам гориво. Това ли е всичко? Окей, без това има къща наблизко. Само 5000 км. О, каубой. Да се бия срещу тях. Макар че те ще ме убият, ама... Имам лопата. Ще ги размажа от бой. Това май е шерифско такова. О! Мисля, че видях още едно. Ти тичащо ли си? Окей, Маре, дай назад. Не! Айде, убихме го. Не! Бързо към влака! Не. О, не. Че съм нагоре. Аре бе! Ох, кабината съм. Ами мисля директно да ви скипна нощта. Така че надявам се това видео да ви хареса. Чао и до нови срещи!